Оп, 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 оп. И, което е хубаво зърно, бе. Ето го студио. Дневна светлина. Било е фотостудио, сега служи за ателието на изобретателя. Може да се спъна докато вървя, защото гледам и снимам. Ей, тук е стъпалца. Ей, тук са проектите за плочките, за банята и коридора. От този проект отпадъците ще ми послужат да направя този. Ето го как изглежда от велпапе картинката. Ако са по-контрастни плочки, ще е по-добре, но това имаме, това правим. Това е студиото. От него нищо не е останало, всичко ограбено. Аз тук съм импровизирал с едни щайги и чекмеджета и ретви. Това е положението. От среща е прочутата камина с фурна от печка Раховец. Гори дълги дървета, обаче има и фурна и може да се опишеш нещо без да се опуши, без да се изгори. Сега ще идем да ви покажем как се отваря. Мълчима Марийке. Ето е печката, има магнитче, има си всичко. Има едно неводимово магнитче и държи ярко. Ето натата всичко е разхвърлено. Ето пак бе много красива тази кола, бе. Сега вървим. В долния етаж няма да влизаме, че е заключено. Има мързи. Тя е красотата и горе на същото буклучало циганско ниво. Отвътре се чува моята кучка Маруца. Тук вървим. Сега ако ни бусне на куче, да се не чудим. Шат. Къде се губи той куче? Ето го, бе. Ето го кучето. Къде? О, няма да ходиш никъде, Маро. Няма да ходиш никъде. Няма. Прибирай се да спиш. Ето тук банята започната. На земята такива плочки. Ето това да си гамби е пералната машина, една кофа. Да си направим една диана. Да крием в момента. Хоп, криеме. Ето има си туалетна нивка, чиния. Ще залепим уния красиви плочки на стената. Ето ви бойлера и завеси в тон с плочките. Направо като купешко изгледа. Така. И тук е хола, работилница, дневна телевизия се гледа, разфърлял съм на земята дрелки, защото утре ще ходя да им купувам резервни части. Марийка, както винаги ме е седнала любимото легло. Ей, там гледаме телевизия. Ей, това е библиотеката, тук има един екран. Ще направим скоро един видеопроектор и ще гледаме кино истинско. Направо красота, бе. Ей, тук е кухнята, така наречена. И в момента сме умесили едно тесто. Ще печем утре сутринта и ни кифлички и ни разички в кошничка
всъщност тут мъничета в кошничка, понеже нямаше истинско краво месло и няма да стане хилядолистно тесто. Той кой? Взе ли печка? Печка. Тук ще има мивка, тук сме пробили две дупки. Отдолу, но се не виждат. Ще докараме вода топла и студена, че от тук при стената не може много сложно. И ладилник имаме. Какво искате, бе? Това е върха на щастието, бе. Има и интериор даже. Виж какъв интериор. Легло, столове, маси. Кому трябва на човек? Да не е президент. Тук си легаш и си почиваш. Въобще работата е... Сега ще ни си пуснем сателитна телевизия. Отиваме. Кучето естествено се много дето не трябва, но това няма никакво значение. Ох, че ще прибие дядо ти Блажо. Дядо ти Блажо сега тук. Хоп! Маро, наступах ли? Чак се пуска по сложен начин. Пускаме монитора. Сега да няма ближи. То има лошо на кучета ближи. Пускаме един монитор. Пускаме един тунер. Трябва да пуснем и записвачката. Пускаме и записвачката, че минава през нея сигнала. Това трябва да направим тук една процедура. Да се появи звука. И полека кой искаш телевизия? Някаква, когато е била млада, изглеждала по-стара. Това е Вили Кадасян. И това може да е малата Хилда Кадасян, която сега изглежда по-дърта. Винаги така, като са млади, изглеждат стари. Като остареят, правят се на млади. Тъй сега ще се разбере след минута. Пей, ще говорят да не е нещо. Сега ще видим коя тази девойка. Точно тя била тогава черна, па сега руса. Защото всъщност тези години, които сме били заедно, чисто общо той винаги ми казваше важно, имаше много тежки моменти. Такива, които никой не си обръща внимание, особено за такава музика, може да си представиш. И аз казвам, дай да направим нещо по-така, по-модерничко, и той вика, тази музика не е за това, защото аз казвам, искам да направим такова парче, което да ни въртат непрекъснато, той вика, тази музика не е за това. Ако ти излезеш от нишата, в която си тръгнал, забрави, после няма връщане. И всъщност той беше един страхотен стожер по мен, който ме побутваше непрекъснато в правия път, който слава Богу се оказа много бях впечатлена, не мога да не го споделя. Миналата година направихме едно турне в 8 града в големи зали, в най-големите зали в градовете, в които сме. Вие вярвате ли ми, че с чисто джазова музика, с чисто джазови музиканти, залите бяха претъпкани по 2 седмици преди това вече нямаше билети. Явно си, защото имам приятели, които са видели концертите и разказват с много вълнение. Аз бях изключително окрилена, спокойна за това, че реших, защото до тогава имах съмнение да правилно ли да направиш, че реших тук да живея, да остана да живея тук. И всички неща, които според мен на всеки от нас са му минавали, имайки преди тежкото време, в което живеем, са му минавали в главата. След това турне аз си казах, има смисъл, само трябва да се държа, трябва да се работи. Спреш ли да работиш, няма как да стане. Кариерата ти започва в